шефа и Панчо, че що да се чува, и всичко е наред. Защото има моменти, които... Сама ли ви търси участие? Те ли ви търсят или чакат някой да ги се обади? Ими при нас те се обажат. Компанията? Те всички дискотеки звънат в с всичките певици. И за една година напред те са им наредени участията. Аз имам даже за 2. Напред. Защото при нас, ако не ни се обадят, Ема е фирма, дето механизма е задвижен много отдавна. Там са топ имената на България винаги били. И тя е била там. Цветелина Янева къде е? Там. А? Там. Цветелина Янева в Тайна ли? Да. Всички, за които се срещаш, са в... А Цветелина Янева? И тя ли е топ? Ами тя си го появно име, топ си е, да. Да. Ма няма много участие. Но при всеки изпълнител има такива... Не знам колко участия има, защото не ги следа тия работи. Не, Джина. Джена. Джена и тя си има участие, аз стана ви служени. Да. С нея какво става? Нищо не знам за никоя. Ти беше ли на сватбата? Що? Някъде бях, да си спомням вече къде. Леля, сега бях канна на едно место и за... няма как да отида. Гледах снимки аз от сватбата. Тя е хубава момиче, не изглежда. Кой? Друг. Не съм я виждала нея. Кой е това? Не. Стига, А малко. с Гергана какво става? Никога. Как така бе? Няма ли я там? А? Няма ли я там? Кой? Еми аз ходя до София, до офиса. А ти за София до Димитровград не си ходила никога? Ходила съм един път. Няма ли я там? Ми не знам. Кой това бе? Трябва да ми я покажеш. Нет.